Аз още веднъж заявявам, че не желая да кадрувам, но ще настоявам всеки да аргументира публично и открито назначенията, които прави, и да бъде честен пред българския народ. Dear friends, dear comrades, Такива като тебе не смачкаха и виквиха. Изроди мъжни. Довете момчето, бе! Довете го, бе! Какво ми не приказ? Дай да развалим седенката. Дай да развалим седенката. Първо да мислиме за числа, съкращения и това. Господин Цветанов, обърнете се, не се правете! И сега искат по някакъв начин реванш да се докопат отново до властта. Те стоят за тази омраза и агресия. Аз лично така се изкуших от възможността за много бързи резултати. ГЕРБ дойде на власт по волята на народа. Убеден, мотивиран да работи за държавата. Видях човек, който е минал през много силен вътрешен катарсис. 12 освен за мене и за Халил, ДПС